Здравейте, хора! Ще играем на Майнкрафт с Виктория. И това ще е последния клип за сезон 1 Емералд. Да. И ще вляза в нейния свят, както винаги. Долу горе винаги. И тя тук си чопли телефона. Не си го чопляй. Добре ли си? Как се издръси на... Как се издръси на земята? От леглото падна хора. Какво ти легло, бе? Леглото падна. Не стол, бе. Скелет! Защо биеш мене? О, задарах бупако. Този винаги. Много ги мразя те си изнудасени почи. Бих го. Сори, без да исках да спрашна. Моля. Аз съм на водата. Кой ме бие? За да излезеш, защото ще умреш. Бей! Аз чак да излезна през това, бей. Нищо, аз нали знаеш, че винаги трябва да Той е Емералд. Да бяхме намерили. Да. Не аз. Не. Всички бяхме в мината. И мината беше много по-голяма. И... Влизай! Чакай, че ми се бъгна телефона. Те ми викаш влизай. Чакай, бъгна ми телефона! Бъгна ми телефона, ма. Гага. Looky picture. Много добре. Ех, излези, бейби. Ударих се тук. Бейбито излезе. Добре ли си? Бейби Виолетка излезе. Не съм бейби, защото не съм бебе. Виж, тук има басейн, масички. Ще дойда да поплувам и да ти го разреши да влезе вътре водата. Не! Това все пак ние го правихме. Да. Да, събирахме вода, всичко правихме, всичко. Спряла съм да снимам. Ех, че си... Не съм бе. Здравейте. Трябва съм да снимам. Да ти дали за скъпоценността й. Айде на кюбека. Бара, бека. Това не може, защо не мога да го скоча. Да знаете, отидете в Мол в София. Има супер яки неща. Скочи! С Виктория бяхме там. Има много яки дрехи. Обаче има гащи за 150 лева човек. Да, аз не ги бях видяла. Да, ти нали пробваше уния другите. Върнахме се с пълни турби. И така, и сега играм на Майнкрафт. Ние сме две сестри. Да, бе! За това излагах. И за... Не, значи истината е, че аз бях паднала от леглото, Виктория излага и че не пробва никакви гащи, просто отидохме до мола, но не си купихме нищо и това е истината. Не, знаеш ли? Сега ще изложиш за годините. Не, аз съм на 10, ти си на 11. И как толкова години ще отиваме на мола? Ти лъжеш! Само един път съм отивал в мола. Ей!
сме на 18 години, че да отиваме в молове. Дали ходихме с мама и тата? Не. Виктория! Не! Защо ме биеш? Дойдеш тук. Сега ми дай нещата, ей. Няма, аз не съм ти ги взела. Дай ми ги! Дай ми ги! Те са във водата, бе! Не! Всъщност аз ще си ги взема. Във водата са! Що ме биеш, бе? Една работа е проблема. Дай ми го! Добре, да! Искам си нещата! Ще взема всичко от честа. Ще те убия. Тогава пък... Вики, нали ти ги давам, престани! Дай ми ги! Няма пък да ти ги дам, ще правиш. Аз пък ще убия. Ще видиш ти. Дай, ето ела. Си имам всичкото злато. За мен. Аз ти ги хвърлих пък. Къде са? Дай ми ги на мене. Даже ще отида и ще ги хвърля в реката. Моите са си, така че... Твоите са си, обаче... Чакай! Дай ги! Няма пък да ти дам нищо, щом правиш така. Не! Не ме бий, бе! Ще видиш ти. Ще сложа вода навсякъде. Посмей. Пращам ти ги, бе. Или си обърсала перното стъкло на къщата. С какво съм го обърсал? Себе си! Със себе си, с твоето тяло. Не съм. Чакай, сега ще видим. Ало, на едно сърце съм. Да. Сега ще си взема нещата. Не ми бутай нещата. Аз на тебе не ти креща да ми дадеш нещата. Сега виж чудовище. Аз отивам и сама си ги взимам. Не ме интересува чудовището. Какво ще ми направи чудовището? Виж сега, обикни. Крипа! Крипа! Аре, бе, що не мога да изляза, ще разкопая тая къща? Не мога да сляза по тия тъпи стълби, бе. Ко правиш, бе? Отивам за нещата. Ще си взема от тук честа. Ще взема това. Ще взема... Ще взема... Ето ми ги. Аз ще направим нови. И аз ти дадох това, което трябваше. Да, бе, ти не ми даде кирка, меч. Само ми даде брадвата, да. Защото кирката ти не съм я вземала, а ти дори не дойде до водата да си ги вземеш. Ето ти ги нещата, меч, там има меч, има и някакви други неща. Защо трябваше да ме биеш? Аз пък направих втора брадва. 10 айрон, твой ли беше? Да, браво, бе, няма да играя. Няма, 4 айрон имах. Ми умери, има 10. Ами, вземи си. Защо, бе? Играя. Айде, моля те. Това е последния епизод, моля те. Все пак. Айде, вземи си неща от честа. Виж колко неща има. Даже ще ти дам такава кирка. Имах кофа. Само да си потредя нещата. Но... Добре, айде, не сме ходили в мол. Обаче в момента гледаме телевизор и няма да ви кажа от кой град, няма да ви кажа от кой сме, защото в няколко града в България има молове, така че помислете, ще разберете. Във Варна има, в София има, в Пловдив има, в големите градове. Да, ние сме от Варна. Оле! Не иска да кажа. О, как се обърна този звук. Извинявай, иска да затворя врата. Ти Даже в клипа можеш да видиш после, че не съм искала да те ударя, ми беше така. Здрасти, пикле. Ела да си вземеш неща от честа. Дай ми
Искам само единствено. Кофа за мен искам аз. Чакай малко. Ела да спим! Бързо! Да спим. Ама няма да заспим. Оле! Мале, виж го къде. Аз заспах. Мале. Аз заспах. После сутринта ще ходя на бъс. Опа. Аз спа до Тео. Защо аз спа до Тео? Така не знам. Сега отивам да взема Тео? малкия. А големия не ли го за него? Той не играе Майнкрафт. Но ще направи за него. Има Акай, Тео, Вили, Ники. Той играе. Никол не играе. И Вики. Помощ. Вики, чакай ме, не мога да сляза. Ей, грозен. То сме цели. То сме цели. Help me, please. Давай ще ми ще го убия. Той е там. Къде си маслинчуго? Ти пък къде търсиш там? Това е прасе. Ти колко минути ще снимаш? Ами аз в момента моите са 11 вече. Моите също. 11 нещо. Ейта бе, това е грозно. Ейта ли бе? Ти ли си бе? Патка такава. Патици. Вместо да... Ти си във водата, защото... Мразя да има скелети във водата. Само стрелят, нищо друго не правят. Да, защото Човек. те влизат във водата, защото слънцето им пречи. Да убиват. Малко не си точен. Дали съм до тебе, не може да ме отцелиш, бе. Твар грозно. Ела бе, смели, ще се докачаш, бе. Смели бе. Идва да те убия, бе. Идва, бе. Фар да спираме. И Не. това беше от нас, от мен. Де, Виктория, не знам дали ще спира. Защото пиаме телефон се бъгнала, бе. Сега е. Ще го убия! Вили, помогни ми! Вики, аз вече спирам и... Ти си в къщата, помогни ми, дай ми храна, нещо. Не мога да бягам вече. I'm sorry. Трябва... Вили, тук има скала. Вили, само Вили, само Вилито може да ги извади от бедата. От бедата със свинята в кълта. Вили, чувствай. Вили, Не мога да бягам. аз съм Бог, бе. Ей, малките. Аре, аз ще ти гледам. Help me, please. Спирам. Не, трябва да се нахраня. 20 пържоли ми трябва, за да се напапкам. Бързо. 20 пържоли ли? Да, взех 20 пържоли. Но изхарчих само 3 от тях. Да запахна и това, за някой да се натрови хубаво. Тук ще добавя. Искам. Добре, чао, дрънка.